Малко до тебе аз се вълнувам и в моя сън идваш ти всеки път. То е защото чрез теб съществува, правиш ти по-красив миг деня. Музиката е изкуство, приказен вълшебен свят. Тя се прави с много чувство, за да радва стар и млад. Който пее, зло не мисли. Музиката е любов. Музите ще те целунат, щом за нея си готов. И от люлката до днеска музика край теб звучи. Ти я търсиш, тя те търси в тъжни и в прекрасни дни. Здравейте! Аз съм Гери и ще бъда вашата водеща в четвъртото издание на фестивала на детската песен "Всичко е музика". Къде щеше да е обществото без музика? Музиката е просто част от ежедневния живот на хората. Тя има качеството да подбуди много емоции и да се свърже с нас. Вярва се, че хората са създавали музиката като форма на социално привличане. Било един от начините те да се свържат помежду си като общност, което е било важно за древните представители на човешкия вид. Да се чувстваш свързан е било важно, защото хората само като отбор са могли да оцеляват. А в някои случаи музиката дори има силата да лекува. И така, когато нещо е толкова хубаво, добро, разпалва чувствата и емоциите, сплотява ни и ни свързва, то трябва да съществува. Затова и нашият фестивал на детската песен "Всичко е музика" продължава да съществува и се радва на все по-голям интерес. Освен стари наши познайници от предишни издания, имаме и нови участници, които тепърва ще покажат тук певческите си способности. Както вече знаете, фестивалът има конкурсен характер и всички изпълнения ще бъдат оценявани по определени критерии. Тази година журито е в състав: председател Светослава Петрова, музикален педагог и преподавател по музика в извънкласни дейности към Народно читалище Братство 1884. Членове: Десислава Стефанова, музикален педагог и преподавател по музика в извънкласни дейности към Народно читалище Братство 1884. И Александър Михайлов, музикален педагог, преподавател по акордеон и пиано към Народно читалище Развитие 1870, град Севлиево. Те ще следят за подбор на репертоара, интонацията, вокална техника, сценична реализация, артистичност, хореография и костюми. Скъпи зрители, а сега е време да започваме. Нека се насладим на магията на музиката, на всяка нота, на всеки звук. Официално откривам четвъртия фестивал на детската песен "Всичко е музика". Представям ви участниците от първа възрастова група. Деян Иванов от втори клас, ученик в средно училище Вичо Гранчаров, град Горна Оряховица, с ръководител Милена Димитрова, който ще изпълни песента "Бела бимба". Нина Зоркова от втори клас, която получава подкрепа в Център за специална образователна подкрепа Петко Рачев Славейков, град Плевен, с ръководител Ивелина Костова, и тя ще изпълни песента "Хубаво е, че те има". Катя Петрова от втори клас, ученичка в основно училище Христо Ботев, село Лесово, с ръководител Диана Тошева, ще изпее "Жълто цвете". Марин Георгиев от втори клас, ученик в начално училище Цани Гинчев, град Лясковец, с ръководител Емилия Пенчева, с песента "Песен за апостола".
Ели Надева от втори клас. Ученичка в основно училище Свети Климент Охридски, град Павликени, с ръководител Десислава Топалова и Майя Страшилова, изпълнява песента "Малка мома цвете брала". Танцуваме с бела бимба, бела бимба, бела бимба. Танцуваме с бела бимба, бела бимба. Се въртим. Стъпка наляво, стъпка надясно. Пак завъртаме, правим поклон. Танцуваме с бела бимба, бела бимба, бела бимба. Танцуваме с бела бимба, се въртим. Танцуваме с бела бимба, бела бимба, бела бимба. Танцуваме с бела бимба, се въртим. Стъпка наляво, стъпка надясно, пак завъртаме, прави поклон. Танцуваме с бела бимба, бела бимба, бела бимба. Танцуваме с бела бимба, се въртим. Тя ми бе, тя ме слуша, тя на мен ги ухае, тя е моята хитруша, най-голям подарък тя е. Бабче, бабичко любима, хубаво е, че те има, от тебе се научих как да правя куклички от мък, а аз от теб да правя цак и сладолет от пресен сняг. Тя ми бе, тя ме слуша, тя на меденки ухае, тя е моята хитруша, най-голям подарък тя е. Бабче, бабичко любима, хубаво е, че те има, също и с локвите поспрял, сегме се питки от кал. Обаче можеш и до мрак да правиш цопа-цоп и злак. С слънцето и малко грах се прави чуден морски шах. Аз две разворени ръце, една прегръдка от сърце. Тя ми бе, тя ме слуша, тя на меденки ухае, тя е моята хитруша, най-голям подарък тя е. Бабче, бабичко любима, хубаво е, че те има. Жълтото цвете цъфтеше, цъфтеше, жълтото цвете цъфтеше, цъфтеше. Дум-дъмче, дум-барабанче, тропни ми, не казвай, не казвай. Дум-дъмче, дум-барабанче, тропни ми, не казвай, не казвай. Малка го мама береше, береше, малка го мама береше, береше. Дум-думче, дум-барабанче, тропни ми,
Не казвай, не казвай, дум-думчето, барабанче, тропни ми, тропни ми. Не казвай, не казвай. На две го китки правеше, правеше. На две го китки правеше, правеше. Дум-думчето, барабанче, тропни ми, не казвай, не казвай. Дум-думчето, барабанче, тропни ми, не казвай, не казвай. Продължаваме с участниците от 3 и 4 клас. Фундяна Зми от 3 клас. Ученичка в основно училище Христо Ботев, село Лесово, с ръководител Радослава Вълчева, ще изпее "Приятели с различни цветове". Ивана Петрова от 3 клас. Ученичка в основно училище Свети Кирил и Методий, село Овча могила, с ръководител Пепа Борисова, ще изпълни "Кажи ми Горно". Северин Каменов от 4 клас. Ученик в средно училище Бачо Кирон Град Павликени, с ръководител Гичка Спасова, ще изпълни "Седнало е Джоре Дос". Елена Радева от 4 клас. Ученичка в средно училище Епископ Константин Преславски, град Бургас, с ръководител Йорданка Ненчева, ще изпълни песента "Усмивка". Аню Христов от 4 клас.
ученик в средно училище Свети Кирил и Методий, град Златарица, с ръководител Атанаска Игнатова и изпълнява Айде идем Яно. Християна Костова от 4 клас, ученичка в средно училище Екзарх Антим Първи, с ръководител Марина Иванова Стефанова с песента Седенчица. Приятел си имам, сядна шоколад, то съм тъжна аз, но мил е до мен, различен е той, но само по свят, как мога да отмина такъв приятел, приятелка има със силни очи и тайните свои споделям и аз, та тя е различна, различна от мен, но колко прекрасна приятелка има. Чуден светът приятели, много приятели, с различни светове, оранжеви, кафяви, черни и бели, светът ще попълва с приятели. Приятел си имам, цвят на шоколад, но съм тъжна аз, но мил е до мен, различен е той, но само по свят, как мога да отмина такъв приятел, приятелка имам, на силни очи и тайните свои споделям и аз, та тя е различна, различна от мен, но колко прекрасна приятелка имам. Чуден е светът с приятели, много приятели, с различни светове, оранжеви, кафяви, черни и бели, светът ще попълва с приятели. Чуден е светът с приятели, много приятели, с различни светове, оранжеви, кафяви, черни и бели, светът ще попълва с приятели. Кажи на мене защо Балкана сърдито стене, тамбуря вие и кърши клони, защо жале и сълзи рони. Тамбуря вие и кърши клони, защо жале и сълзи рони. Юначе младо, какво да кажа, там моята бука да ти изкажа. Анскер ми страшен, тук с нощи беше, юначе младо, какво да кажа. Там ми страшен, тук нощи беше, юначе напред вървеше. Senao e giore dos, senao e giore, ti udu giore dos, ti si udu giore, senao e giore dos, senao e giore, ti udu giore dos, ti si udu giore.
Вънка на вратици дос, вънка на вратици. Ти е лудо джоре дос, ти си лудо джоре. Шарен чора плете дос, шарен чора плете. Ти е лудо джоре дос, ти си лудо джоре. Комче го дадеш дос, комче го дадеш. Ти е лудо джоре дос, ти си лудо джоре. Който ме не сака дос, който ме не сака. Ти е лудо джоре дос, ти си лудо джоре. Всички малки щастливи деца с усмивки даряха света. Всички майки и татко си гледат от тях и се радват на детския смях. Ха-ха-ха, усмивка ми дай. Ха-ха-ха, бъди ми приятел до край. Ха-ха-ха, ръка протегни. Ха-ха-ха, с мене бъди. Ха-ха-ха, дай. Ха-ха-ха, бъди ми приятел до край. Ха-ха-ха, ръка протегни. Ха-ха-ха, с мене бъди. С усмивка е хубав света, с усмихната дума добра. Ако тъжен си ти приятел, иди усмивката бързо включи. Ха-ха-ха, в трудните дни. Ха-ха-ха, приятел е лесно, нали? Ха-ха-ха, с пръсти штръкни. Ха-ха-ха, включи. Ха-ха-ха, в трудните дни. Ха-ха-ха, приятел е лесно, нали? Ха-ха-ха, с пръсти штръкни. Ха-ха-ха, усмивка включи. Tam que te cupayano, tam que te cupa, tam que te cupayano, chanchania, tam que te cupayano, chanchania. Tira ya no se llama hasta te quedan, da se pucayano, nushmanite, da se pucayano, nushmanite. Da se pucayano, nushmanite, i tvojte janu i mojte, i tvojte janu i mojte. Ajde, ide janu, ajde, ide, ajde, ide janu,
Преди да преминем към изпълненията от втора възрастова група, малките сладури Мартин Милчев, Леонти Левченко, Деница Диманова от детска градина Чуден свят, град Перник, с ръководител Венка Стоилкова ще ни поздравят с песента "Писнала гайда". Във втора възрастова група за призовите места се борят Теодор Гаврилов от 5 клас, ученик от средно училище Иван Вазов, град Стара Загора, с ръководител Елена Стоева ще изпълни песента "Хвърчило". Елеонора Петрова, 5 клас, от Център за специална образователна подкрепа Доктор Петър Берон, град Враца, с ръководител Мадлена Иванова и песента "Мечта за изгрев". Ангела Литева от 5 клас, ученичка в средно училище за хуманитарни науки и изкуства Константин Преславски, град Варна, с ръководител Ивелина Димитрова и песента "Хоро". Александра Ангелова от 5 клас, ученичка от средно училище Вичо Гранчаров, град Горна Оряховица, с ръководител Милена Димитрова ще изпее за вас песента "Песен за приятелството". Мартина Василева от 5 клас, ученичка от средно училище Иван Вазов, град Стара Загора, с ръководител Елена Стоева и песента "Отново е 15".
Дали самата земя своя бяг вечно в кръг движи човека, дали за зло или за добро бие своето хоро. Тече живота, върти своя танц, сватба без край, някога е вдигнал. Сватба става дори без вино, но никога без хоро. Върти се тежко човешко хоро и плени ръце, хората танцуват, две-три стъпки пристъпват напред, а после една назад. Рамо до рамо, сърце до сърце, пада човек, няколко изправя тук от радост, а там от его, играй пустото хоро. Откакто свят светува до днес, тъй е било, нека тъй да бъде. Той хоро с човешка ръка, светлата тече така. Върти се тежко човешко хоро и плени ръце, хората танцуват, две-три стъпки пристъпват напред, а после една назад. Рамо до рамо, сърце до сърце, пада човек, няколко изправя тук от радост, до там от его, играем пустото хоро. Върти се тежко човешко хоро и плени ръце, хората танцуват, две-три стъпки пристъпват напред, а после една назад. Рамо до рамо, сърце до сърце, пада човек, няколко изправя, то се празник за онзите го, хоро е пустия живот. Благодарим ти, Ангела. Ангел,
трябва да се бори всеки ден. Той е свято като хляба, от сърката до ден. Прекрасно лято отива скалие, изпращане по слънечка така. Картина цветна сяка, скрепано се лебора, на ровното отива сега. И тръгналото свити, навярно е простора, окъпан в небесна синева. Бие пак сърцето, то се пуска поради умен. А от радост тръпне ми сърцето на детството ми покъсне. Бие пак сърцето, то се пуска поради умен. А от радост тръпне ми сърцето на детството ми покъсне. Отново е 15, а класната ми стая облъчи писна всяка сълзивя. И хиляди надежди удари без слънцето, за миг се радват нашите сърца. Гранчина цветна сякаш, превърнал се е гора, народното отиди сте сега. И грейналото свити, навярно е простора, окъпан в небесна синева. Бие пак слънцето, то се пуска поради умен. А от радост тръпне ми сърцето на детството ми покъди ден. Бие пак слънцето, то се пуска поради умен. А от радост тръпне ми сърцето на детството ми покъди ден. А от радост тръпне ми сърцето на детството най-хубавия ден. Маргарита Ангелова, 5 клас, от Център за подкрепа за личностно развитие, детски комплекс, град Белово, с ръководител Галина Петрова и песента «Музика». Маргарита Костова от 7 клас, ученичка от Средно училище Христо Ботев, град Нова Загора, с ръководител Димитрина Димитрова, ще изпълни за вас «Не бягай от себе си». Кейти Коцарова от 6 клас, която е на допълнителна подкрепа в регионален център за подкрепа на процеса на приобщаващо образование град Смолян, ученичка от основно училище Васил Левски, село Змейца, с ръководител Павлина Пехливанова, която ще изпее песента «Сая съм вечер сама самичка».
Мелиса Проданова от 6 клас. Ученичка в основно училище Стефан Пешев, град Севлиево, с ръководител Ивайло Йонков, ще изпее народната песен "Не до линетке". Дария Денчева от 6 клас. Ученичка от основно училище Свети Климент Охридски, град Павликени, с ръководител Десислава Топалова и песента "Хубава си моя горо". Този свят е странно уникален, всичко в него бе извъни. Турбани, спектакъл музикален, пълно петолиние с очи. Този свят мажорен и миньорен, празнични симфонии и реди.
Следва поздрав от група Усмивка при начално училище Цани Гинчев, град Ласковец. Весел танц под съпровод на песента "Влакчето". След като видяхме колко талантливи са децата от втора възрастова група, какво ли ще ни покажат по-големите? И тук конкуренцията не е по-малка. В тази група участници са Тихомир Дремсизов, 12 клас,
От Средно училище Паисий Хилендарски с ръководител Антония Димова с песента "С нощи са Донка гонила". Георги Петков от 8 клас. От Център за специална образователна подкрепа доктор Петър Берон, град Враца, с ръководител Илияна Янинска с песента "Ако си дал". Училище любимо наше, сгушено в красиви планини, мъдрост и любов си дало на нас и нашите деца. Носиш ли ме свято, носиш, и сме горди с това. Български потоци славни, славим нашата страна. Носиш ли ме свято, носиш, и сме горди с това. Български потоци славни, славим нашата страна. Нека мощно да запеем за теб, училище с любов. На теб дълбок поклон се пада и слава, слава, слава. Нека мощно да запеем за теб, училище с любов. На теб дълбок поклон се пада и слава, слава, слава. Училище любимо наше, отвсякъде изпълнено с любов, с двора в класните си стаи, с благост и учителска любов.
Носиш ли ме свято, носиш и сме горди с това. Богът ти спокойно дало на нас и нашите деца. Носиш ли ме свято, носиш и сме горди с това. Мъдрост и любов си дало на нас и нашите деца. Нека мощно да запеем за теб училище с любов. На теб дълбок поклон се пада и слава, слава, слава. Нека мощно да запеем за теб училище с любов. Каза Мечо, ще направя аз. Къщичка за Мечо, ще направя аз. Чукам, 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 къщичка за Мечо. Чукам, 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 къщичка за Мечо. Всичка за Мечо, ще направя аз. Масичка за Мечо, ще направя аз. Чукам, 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 масичка за Мечо. Чукам, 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 масичка за Мечо. Столченце за Мечо, ще направя аз. Столченце за Мечо, ще направя аз. Чукам, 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 столченце за Мечо. Чукам, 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 столченце за Мечо. Легалце за Мечо, ще направя аз. Легалце за Мечо, ще направя аз. Чукам, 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 за Мечо. Чукам, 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 легалце за Мечо. Възглавница за Мечо, ще муши аз. Възглавница за Мечо, ще муши аз. Шия, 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 възглавница за Мечо. Шия, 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 възглавница за Мечо. Ако до всяко добро същество застане поне още едно, ще започне такъв живот, че само си викам дано. Ако към тия две същества прибавиш и още две, ти знаеш ли колко прави това? Най-малко 1002. Дано, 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 всяко добро същество застане поне още едно. Тогава предвиждам такъв живот, че само си викам дано. Тогава представа да те е страх и от страха да те е срам.
Щом има някой смех се в тях, щом няма никой сам, щом ти е трудно, не се колебай, не страдай тук така. Ела, приятел, лапата дай, аз ще ти дам ръка. Дано, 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 за всяко добро същество застане поне още едно. Тогава предвиждам такъв живот, че само си викам дано, дано, дано. Дано, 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 за всяко добро същество застане поне още едно. Тогава предвиждам такъв живот, че само си викам дано, дано, дано. Ти виждал ли си как сутрин тихичко зората промени цвят по цвят и довежда светлината целият такъв свят за живото, че разтваря любопитен кръговрат. Миг от приказката става Ако си дал неплахния, дори душицата от своя хляб, ако си дал на скитника, дори скрица огън от своя огън, ако си дал на вилата от своята
твоето сърце. Ако си дал да чувствите живота от себе си, ако си дал от себе си, си живял напразно. Ако си дал от себе си, си живял напразно. Никой не може да ти отнеме обичта на хората. Никой не може да ти е вземе любовта към хората. И никой и нищо не ще ти отнемат вярата в тях. Ти закъсняваш понякога истино, но винаги идваш при нас. Ако си села на славата на някой друг, дори една частица, ако си чул другата и я повториш, дори една секунда, ако си брат на Бога, Бог послушаш, дори един единствен път, ако си яла на залъка на свой приятел, ти го забравиш. Да е трябвало, изобщо да се раждаш. Да е трябвало изобщо да се раждаш. Никой не може да ти отнеме обичта на хората. Никой не може да ти я вземе любовта към хората. И никой и нищо не ще ти отнемат вярата в тях. Ти закъсняваш понякога истино, но винаги идваш при нас. Ти закъсняваш понякога истино, но винаги идваш при нас. Следват грумповите изпълнения. Тук се конкурират група Малките славичета от Център за специална образователна подкрепа Петко Начев Славейков, град Плевен, с ръководители Надя Стефанова, Ивелина Костова и Вероника Илиева, които ще изпълнят песента "Сбуи от дъгата". Група Детелина от Средно училище Йордан Йовков, град Тутракан, с ръководители Диана Нейчева и Димитричка Христова ще изпеят "Изгряла е месечинка". Дует Галена Георгиева и Мартин Минчев от Основно училище Отец Паиси, град Русе, с ръководители Мария Дружова, Кремена Гунчева,
с песента "Чуй ме, Дилмано". Дует Катя Петрова и Мариса Дойчинова от основно училище Христо Ботев, село Лесово, с ръководител Диана Тошева с песента "Екопесничка". Дуета Александър Илиевски и Теодора Ценкова от средно училище Бачо Кирно, град Павликени, с ръководител Нелия Йонкова ще изпеят за вас песента "Пет маймунки". И ще чуем две изпълнения на трио змейчани – Лорена Хаджиева, Марая Карасавова и Кейти Коцарова от Регионален център за подкрепа на процеса на приобщаващо образование град Смолян с ръководител Павлина Пехливанова. Те са ученици от основно училище Васил Левски, село Змейца. Ще ни представят песните "Тогнала ми е Ница" и "Радици Мари Хубава". Колко парички има тъгата, дава на всички всяка заплата. Колко парички има тъгата, дава на всички всяка заплата. Ако си добра, пръщето в нея и ще рисува и ще си пея. Ако си топна, пръщето в нея и ще рисува и ще си пея. Жуто, жуто, слънчице красиво, синьо, ручейче пеливо, със зелената калинка, а с червената кралинка. Жуто, слънчице красиво, синьо, ручейче пеливо, със зелената кралинка, а с червената калинка. Колко парички има тъгата, дава на всички всяка заплата. Колко парички има тъгата, дава на всички всяка заплата. Ако си топла, пръщето в нея и ще рисува и ще си пея. Ако си топла, пръщето в нея и ще рисува и ще си пея. Фиолетови вълнички, соборажеви четички и накрая папагал. Всичките волички справ, фиолетови вълнички, соборажеви четички и накрая папагал. Всичките волички справ. Тъгата, тъгата, виж тъгата. Тъгата, тъгата, виж тъгата. Тъгата, тъгата, виж тъгата.
Tutti si volen
топло лято, бяла зима. Весели игри ще има. Искаме в този час всеки да запее с нас. Природата посете, благата и пресете, живота на земята захранете. Природата посете, благата и пресете, живота на земята захранете. Природата посете, благата и пресете, живота на земята захранете. Природата посете, благата и пресете, живота на земята захранете. Живота на земята захранете. Живота на земята захранете. Четири маймунки скачат на легло, на пане и удари своето чело. Мама маймуна надолу се бани, по леглото да не скачат тези мълчугани. Три маймунки скачат на легло, на пане и удари своето чело. Мама маймуна надолу се бани, по леглото да не скачат тези мълчугани. Две маймунки скачат на легло, една падна и удари своето чело. Мама маймуна надолу се бани, по леглото да не скачат тези мълчугани. На маймунка скача на легло, нападна и удари своето чело. Мама маймуна надолу се бани, по леглото да не скачат тези мълчугани. Никой не скача вече на легло, никой не удари своето чело. Мама маймуна надолу се бани, веднага да си лягат всички мълчугани. Rešta na
приятели! Това бяха всички изпълнения. Следва да чуем оценките на компетентното ни жури. Скъпи участници, уважаеми ръководители, родители и зрители! За нас беше огромно удоволствие да журираме в 4-тия фестивал на детската песен "Всичко е музика". С интерес изгледахме всички участия и искаме да ви кажем, че беше доста трудно да определим кои от вас са по-добри. Всички вие сте прекрасни и много талантливи. Трябва да знаете, че щом носите музиката в сърцето си, вие вече сте победители. Защото тя ни окрилява, тя ни удохотворява и ни прави по-добри. Не забравяйте това и не спирайте да се занимавате с музика. И все пак, имайки предвид и критериите, по които трябваше да поставим оценки, обявявам крайните резултати. В първа възрастова група, 1-4 клас, на първо място се класира Елена Веселинова Радева, 4 клас от Средно училище Епископ Константин Преславски, град Бургас, която изпълни песента "Усмивка". За второ място журито доста се колеба и накрая реши да присъди 2 втори места на Ели Надева Асева, 2 клас от Основно училище Свети Климент Охридски, град Павликени, за изпълнението на песента "Малка мома цвете брала", и Аню Мартинов Христов, 4 клас от Средно училище Свети Кирил и Методий, град Златарица, който изпълни песента "Айде и Демяно". На трето място също има 2 класирани. Катя Христинова Петрова, 2 клас от Основно училище Христо Ботев, село Лесово, за изпълнението на песента "Жълто цвете", и Деян Иванов Иванов, 2 клас, ученик в Средно училище Вичо Гранчаров, град Горна Оряховица, за песента "Бела бимба". Във втора възрастова група, 5-7 клас, победители са: на първо място е Елеонора Петрова Петрова, 5 клас от Център за специална и образователна подкрепа "Доктор Петър Берон", град Враца, която изпълни песента "Мечта за изгрев". На второ място с еднакъв брой точки се класират Ангела Мартина Литева, 5 клас от Средно училище за хуманитарни науки и изкуства Константин Преславски, град Варна, с песента "Хоро", и Мелиса Маргаритова Проданова, 6 клас от Основно училище Стефан Пешев, град Севлиево, с песента "Недоленетки". На трето място се класира Теодор Гаврилов Гаврилов, 5 клас, ученик в Средно училище Иван Вазов, град Стара Загора, с песента "Хвърчило". Класиралите се от трета възрастова група, 8-12 клас, са както следва. На първо място е Георги Николаев Петков, 8 клас, получаващ подкрепа от Център за специална образователна подкрепа "Доктор Петър Берон", град Враца, за невероятното изпълнение на песента "Ако си дал". На второ място е Анатолий Драгомиров Райков, 10 клас от Средно училище Никола Йонков в Царов, град Силистра, който изпълни песента "Дано". И на трето място е Тихомир Росенов Дремсизов, 12 клас от Средно училище Паиси Хилендарски, с песента "С нощи Садонка гонила". Преминаваме към груповите изпълнения. На първо място журито класира изпълнението на трио змейчани Лорена Милкова Хаджиева, Марая Динкова Карасавова и Кейти Красимирова Царова, ученици в Основно училище Васил Левски, село Змейца, които са на допълнителна подкрепа с ресурсен учител от Регионален център за подкрепа на процеса на приобщаващото образование, град Смолян. На второ място са Галена Катеринова Георгиева и Мартин Стоянов Минчев от Основно училище Отец Паиси, град Русе, с песента "Чуй ме, Дилмано". И на трето място се класират Катя Христинова Петрова и Мариса Николаева Дойчинова от Основно училище Христо Ботев, село Лесово, за песента "Еко песничка". Честито на победителите! Благодарим на всички участници! Пожелаваме ви най-вече да бъдете здрави и никога да не угасва желанието ви за изява и участие в различни фестивали и конкурси. До скоро! Тя е млада, красива и успешна. Музикалната й кариера тръгва нагоре след участието й в музикалното конкурсно шоу Music Idol. След като отпада в един от кръговете, следва втори шанс
И на финала изключителният ти певчески талант я води до победа. Днес тук да ни поздрави е уникалната изпълнителка на поп и джаз музика Маги Джанаварова. Здравейте, деца! Като артист, който е минал сравнително дълъг път, искам да ви пожелая да бъдете по-смели, да вярвате в невъзможното, в таланта си, в уменията си и да сбъдвате всичките си големи мечти. Благодарим ти, Маги! За нас ти си пример за успешен млад изпълнител, достигнал върховете на успеха, благодарение не само на огромния талант, който притежаваш, а и с много труд и упоритост. Скъпи зрители, това беше краят на 4-то издание на фестивала на детската песен "Всичко е музика". Благодарим ви, че бяхте с нас. Довиждане и до нови срещи! Ако до тебе аз се вълнувам и в моя сън идваш ти всеки път, то е защото чрез теб съществува, правиш ти по-красив миг деня. Има в тебе нещо, което моето сърце кара пак да лети. Нашите длани птиците литват с песента на света. Нашите длани птиците литват с песента на света. Музика в нас нека звучи, всичко е тя, слънчев цвят, лято и зима в този свят. Нека е тя, всичко за нас, обич и хляб, песента, радост и болка в този свят. Няма да мога аз да живея, ако не си ти до мен този час. Нека за нас да е съдба, смисъл в този свят. Песента. Нека за нас да е съдба, смисъл в този свят. Песента. Музика в нас нека звучи. Фанахте, споко. Музиката е изкуство. Ама, Къде щеше да е обществото без музика? Къде ще... Не. Само да не стане проблем с смеха, че един път става. И така, когато е не... Те ще следят за подбор на репертуара, интонацията, вокална техника, сценична Това ми остана в следния ред. Виждала съм да държат папка, къде като се разходят. Или не си научите. Няма значение.
И те ходят, си приказват, издържат и те папи. Да. Ами аз и при малко казах наистина така, по някой път не знаеш какво да правиш с ръцете си. Да. И... Така е добре. От изток ще духа умерено силен вятър. Умерено силен. Или умерен, или силен то. Ами не сте ли ги чували са научички? Умерено силен. Аз съм завършен географ. Не съм хвали научи. Скъпи зрители! Да. Чакай. Ай, направо, да, ще го Да изрежа. я хванем така. И да се потопим. Потопим? Скъпи зрители! А сега е време да започваме. Нека се потопим в магията. Не! Добре сега. Скъпи зрители! А сега е време да започваме. Нека се насладим на магията на музиката. Да усетим Аз си направих реклама. Направи вече? Да. Добре, аз се показвам. Тай. Когато се готова, му почваш. Готово ли? Да. Почвам. Да, че и благодариш тук, защото си много доближен и един вид, нали, да го почувства по-близко. Почвам? Да. Добре. Благодарим ти, Маги. Между нас има привличане. Или по-скоро. Ами в принцип, когато някой До полюсните тогава са... Кога пука? Кога е електричеството? Не, когато са плюс и минус. Плюс и минус, значи не привлича. Плюс и минус. Сега вече коя е плюса, коя е минуса, не знам. Аз съм плюс винаги, тъй че може да доправя. При когото пукне, значи той е минус. Когато се готова да почваш. Кой не може да ти отнеме. Не. Да, някаква нещо. Благодарим ви, че бяхте с нас. Довиждане и до нови срещи!